Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Борислав Найденов, който се интересува от малко повече информация и коментар относно спринтовите състезания. Какво ще представляват те, по какъв начин ще доведат до по-голяма атрактивност, ще има ли нови фенове с тяхното въвеждане, каква е изобщо идеята за тяхното създаване. Знаете, че все още спринтовите състезания не са окончателно възприети като експеримент дори през 2021 година. На последното заседание на F1 комисията този въпрос беше обсъждан, но в крайна сметка крайно решение до момента, до който записваме, поне този отговор нямаше. Става дума за провеждането на три различни състезателни уикенда през 2021 година в Канада, на Монца и в Бразилия. Като все още не е съвсем ясно дали точно в тези три конкретни надпревари ще бъде въведен новия формат, дали изобщо той ще бъде възприет. Става дума за един експеримент, за една промяна общо в начина на провеждане на състезателния уикенд. Квалификацията да се премести от събота следобед в петък следобед, вероятно тренировката в петък сутринта да се увеличи и след това в събота следобед с резултатите от квалификацията проведена в петък да се направи едно спринтово състезание, което да е от порядъка на 100 км, т.е. една трета от същинската Формула 1 дистанция. И резултатите пък от съботното квалификационно състезание един вид да подредят стартовата решетка в неделя. В събота първите 8 да вземат точки, които да са вероятно по-малък брой от тези, които се взимат в неделя. И по този начин се търси една допълнителна атрактивност на съботния ден, защото сега се смята, че една немалка част от аудиторията на Формула 1 следи единствено и само състезанието, че квалификацията в формата, в който се провежда в момента, до някъде има своите плюсове, но има и своите минуси, като привличане на допълнителна аудитория. Но състезание в събота, макар и по-малко, се смята, че би могло да доведе до едно увеличаване на телевизионната аудитория, защото в крайна сметка тя е голямата цел. Честно казано, аз не съм абсолютно убеден, че това ще се случи. Първо, като формат на състезателен уикенд. В Канада, примерно, казаха, че са готови и всичко трябва да бъде, да речем, вече окончателно взето като решение, но дали това ще бъде по-атрактивен уикенд, е трудно да се отговори. Със сигурност, след като ще има точки, да, ще бъде важно за класирането, но голямата цел на Рос Браун, който всъщност предложи една промяна на целия състезателен уикенд, беше да се направи така, че да има обърната стартова решетка, което категорично не се обсъжда вече в момента, защото се смята, че противоречи на ДНК-то на Формула 1. Да има начин, по който по-малките отбори да бъдат изведени някакси в по-предни стартови позиции, в тези така планирани предварително квалификационни състезания, което също пак във връзка с обсъжданите въпроси не се очертава да се случи. Така че, окей, да, може би по този начин ще има по-голяма вероятност за проблеми при някои от големите, при фаворитите, защото едно натоварване в събота допълнително, по какъв начин ще се отрази на износването на, примерно, задвижващите системи, които пак трябва са три за рекорден брой състезания през годината, по какъв начин ще се запазват или не настройките на автомобилите, защото времето може да се промени, кое ще е позволено, кое няма да е позволено. Тоест ще има една допълнителна интрига с въвеждането на тези състезания, но голямия въпрос за преразпределението на силите няма да бъде решен. Така че да, ще стане по-атрактивно, според мен ще има повече зрители и в събота. От друга страна обаче има и теории, има и, как да кажа, гледни точки, че това ще допълнително
преекспонира Формула 1 пред публиката, която така или иначе и сега е пренатоварена, заситена от страшно много информация, от много състезания. Хората в някакъв определен момент, когато особено тези състезания не са свръхатрактивни, защото винаги в историята на Формула 1 е имало скучни състезания, но при толкова наситен с надпревари календар и да товариш и съботата, в която примерно хората някъде излизат, не гледат квалификацията, но са след природата през лятото, допълнително състезание просто ще ги ангажира допълнително и ако то ги разочарова, те няма да гледат следващите две. Нали? Просто има много различни варианти. Да видим, все пак ще бъде любопитно провеждането на един такъв променен формат. Между другото, Льюис Хамилтън от няколко години смята, че Формула 1 трябва нещо да промени в провеждането на уикендите. Знаете, че имаше много така идеи за провеждане на двудневни уикенди, които обаче домакините на състезанията не харесват, защото това значи много по-малко приходи за тях, а пък таксите, които трябва да бъдат платени към Liberty, не се променят. И ще бъде интересна тази тема, да видим дали това ще бъде възприето и как ще проработи, защото, пак казвам, има много положителни очаквания, но има и съмнение дали нещо ще промени генерално в Формула 1 с едно подобно изменение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.